Първо, не виждам нищо ново, което не се говори от последните 4 години. Не виждам нещо ново, което не е казано от Ваек, от Яни, които до сега са коментирали. Схемата за излизане на публикация и след това цитиране и базиране, стъпване на тази публикация, мен е много ясно. Трябва да ви кажа, че аз много добре знам от Пловдив, кой къде, в какъв щаб, какво се мисли, как се подава в София, как излиза публикация, мен всичко ми е ясно. И това не го казвам, това казвам тия хора, които го правят, защото същите хора след изборите ще дойдат да си говорят. Но аз ги знам всички. Всичко, което в момента виждам и я казвам пак, искам да кажа, че всички тези неща имаше сигнали в прокуратурата от Бареков 2013 година. Данъчна ревизия на всички фирми 2013, 2014, 2015 година завършиха 6 години назад, 5+1. На физическо лице, на мен, на всичките ми роднини, от пряка кост, сребрена и друга линия, физически проверки назад. Всички резултати от проверки излезнаха през април 2015 година. Така че не виждам нищо ново. Единственото, което мога да случая да коментираме, е, че след 2 месеца е избор. То е ясно. Значи за всичко това имаше проверки на прокуратура, имаше проверки на всички фирми, на всички физически лица. И тия хора, които това нещо го правят, трябва да знаят, че това не е много неудобно. 6 години назад на физическо лице да обясняваш такива неща, които ви кажа само на женати. И това не го причиняват, продължават да го причиняват. Много добре знам кои са тия хора. Кои са те разочаровани от такива действия? Не знам всеки, не ги виждам и сега ми здравствено с усмихват. Не ми е ясно.